Уважаема госпожо министър, от 12 години водата в Симеоновград е забранена за пиене и готвене и причината за това е наднормените стойности на манган в нея. Единственото решение на проблема е да бъде построена пречиствателна станция за питейни води, защото в района не могат да бъдат открити други водоизточници. През 2008 година е започнала процедура от вашето министерство за строежа на нова пречиствателна станция, но е прекратена. През 2015 година е възложена процедура за изготвяне на предварително проучване за пречиствателно съоръжение за обезманганяване на водата. Но до този момент проблемът все още не е решен. Въпросът ми е, кога ще бъдат осигурени средства за изграждането на пречиствателна станция за пречистването на водата в Симеоновград? Благодаря ви. Имате думата за отговор, уважаема госпожо министър. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаема госпожо Кръстева. Водоснабдяването на град Симеоновград е от подземни води от терасата на река Марица. Водоснабдителната система се състои от 10 броя тръбни кладенци, 2 помпени станции, 4 броя напорни водоеми с общ обем 4170 кубични метра, външните водопроводи 10,33 км и вътрешна разпределителна мрежа 51 км. Населението на град Симеоновград е около 6700 човека. При мониторинга на питейната вода в град Симеоновград е установено действително повишаване на стойностите на показателя манган, поради което от 7 август 2019 година водоснабдяване и канализация Хасково доставя вода с питейни качества с цистерни на регламентирано за целта място. Показателят манган е с индикаторно значение, като повишението му води до промени в органолептиката на питейната вода, променят се цвят, мътност, мирис и вкус. Водоснабдяване и канализация от Хасково ще доставя вода в цистерни за питейни нужди до нормализиране на стойностите на мангана във водоснабдителната система. Отбелязвам, че ВИК оператора извършва мониторинг на водата в системата съгласувано с регионалната здравна инспекция Хасково. Качеството на питейната вода се контролира по цялата верига от водоизточника до крана при потребителя. При несъответствие с нормативните изисквания, органите на държавния здравен контрол преценяват дали съществува здравен риск и изискват предприемане на действия. По отношение на намаляването на мангана във водоснабдителната система на Симеоновград и подобряване на водата, Министерството е финансирало проект на Община Симеоновград за извършване на оценка на състоянието на подземните водни тела в района на град Симеоновград и селата Преславец и Брягово, Александрово, Нова Надежда, Константиново и Поляново за осигуряване на водни количества за питейно-битово водоснабдяване на тези населени места. С проекта са направени 6 сондажа за търсене на водни количества за питейно водоснабдяване, но за съжаление в 5 от тях водата не отговаря на стандартите по отношение на химичен и радиологичен състав и не е пригодна за питейно-битови цели. Водата от 6-я сондаж е с задоволително качество, но с недостатъчно количество за задоволяване на нуждите. Изграждането на пречиствателна станция не би могло да се финансира чрез цената на предоставените в града услуги предвид малкото население и ниското потребление. Подобен проект може да се реализира с средства от общинския бюджет, от държавния бюджет или от фондовете на Европейския съюз при условията на финансиращите програми. За изграждане на пречиствателна станция за питейни води Министерството поиска от Община Симеоновград да предостави актуална информация за проектната готовност към момента, както и размер на необходимите средства за реализиране на инвестиционното намерение. Очакваме да получим тази информация, за да можем да планираме целесъобразно средства в зависимост от възможните източници на финансиране. Благодаря ви. Благодаря ви. Имате думата за реплика. Госпожо министър, аз се обърнах към вас с този въпрос, защото
Той е важен не само за здравето на гражданите на Симеоновград, но и представлява социален проблем, тъй като много хора напущат града и по тази причина качеството на водата. От вашият отговор разбрах, че ВиК Хасково предоставя и ще предоставя питейна вода до нормализиране качеството на водата и нивото на мангана. Не получих отговор обаче кога и как ще стане това, защото гражданите на Симеоновград очакват решение на този въпрос. Благодаря, госпожо Нитова. Заповядайте, госпожо министър, за дуплика. Благодаря, уважаеми господин председател. Аз току-що казах, че очакваме информация от община Симеоновград, която да ни даде възможност да разберем степента на проектна готовност и това колко би струвало изграждането на пречиствателна станция, с която да се реши проблема с мангана. След предоставяне на тази информация от общината ще търсим източници на финансиране на изграждане на пречиствателната станция и с вас можем да бъдем в работен режим, за да ви предостави на вас тази информация. Така че ще търсим решение на проблема, след като имаме яснота за проектната готовност и стойността на такъв проект. Благодаря ви.